Здравейте, читатели! Добре дошли обратно в моя канал. Днес ще правим поредният книжен влог, в който ще отидем до книжарницата. Може би ще си взема книга. Може би. Ще отидем до Пепко за есенна украса, свещи глупости. И ще отидем на читателски клуб заедно с Алито, за да обсъдим книгата за септември, която е Пърси Джаксън и Боговете на Олимп. Сега сигурно ще се питате защо ще говорим за книгата за септември, която е 5 септември, буквално началото на месеца. Поради факта, че Алито се заминава другата седмица, отива в университет и това реално ще ни е последната среща на живо. Не знам кога ще си идва пак, но да. Затова искахме да я прочетем набързо, за да се видим за последен път и да се сбогуваме както трябва. Преди малко видяхте как прочетох книгата и дадох и 5 звезди. Може би тези, които ме следват в Инстаграм, знаят, защото качих стори. И честно казвам, не очаквах да ме хареса толкова, но останах приятно изненадана. Също така вчера вечерта започнах на Kindle си Funny Story на Емили Хенри, последната книга от книгите на Емили Хенри, която не съм чела. И мисля, че съм на около 20% в книгата, не съм сигурна. Буквално бяхме на ресторант и аз просто си взех Kindle, защото защо не. Така, 35% в книгата съм, 12 глава. И мога да кажа, че върви страхотно. Разбира се, не съм очаквала друго от Емили Хенри. Много ми харесва за сега. И да, това е малкият книжен апдейт. Книжен апдейт? Добре, който мога да ви дам за сега. Часът е 10:52. Добре, видяхте, не фокусирам много, но видяхте. И аз трябва да побързам, тъй като ще закъсня за автобуса си. Така че по-късно пак ще говорим. Също така забравих да спомена, че в Русе направих малка къщичка за книги, близо до вазата. И вчера ходих там, защото бяхме на един ресторант. И видях, че няма много книги. Реших да донеса малко. Сега ще ви ги покажа. Под всяко друго име, която не помня за какво се разказва. Жестока любов на Колин Хувър, което е една от най-големите ми грешки. Така, следващата е Среща между редовете, за която пак не знам за какво става въпрос. И Пънк 57, така, не ме съдете, не харесвам книгите на Пенелопи Дъглас, но нямам нищо против хората, които ги четат. Просто не е моето и направих грешката да си я купя преди 3 години сигурно, не знам. Не е моята чаша чай. Това е. Spin Time 4 пъти.
Ако искаш да е по-бързо. Не. Добре. То няма много значение. Да, добре. Предния път аз бях, така че сега е твой ред. Интересни цветове, между другото. Да. Портретът на Дориан Грей. Мале! Това означава, че тази година най-накрая ще прочита тази книга. Октомври няма да е лек, ще бъде Да. много сив. Почвам от сега. За месец октомври ще четем... Портретът на Дориан Грей. Щях да кажа Пътеводителя. Днеска не мога да говоря явно, така че спирам. Пътеводителя на Дориан Грей. На Дориан Грей, точно така. Него не го рисуват, дават му пътеводител да обикаля света. Да, и после ще четем портретът на готическия стъпъчия. Точно така. Така. Часът е 6:48. 49. И тук ще се прибрахме и сега ще ви покажа какво си купих. Първо, разбира се, купих си чаша. Шок. Нали, всички сме шокирани. В смисъл, нямаше как да не я купя. От толкова време си търсех чаша във формата на тиква. И много се радвам, че най-накрая си я намерих. И е супер сладка. Много е сладка. Да. Добре, стига толкова за чашата. Купих си също есенна свещ, която така и не разбрахме на какво мирише. На нещо с бисквитки е, мисля, че. Не знам. Алито каза, че и напомня много на някакви бисквити, които е яла наскоро. Така че да предположим, че е нещо с бисквити. Също така... Не ме питайте защо ги взех. Просто ми се сториха много сладки. И... Да, просто ще ви ги покажа. Това са две човечета. Това са просто две човечета. Буквално само това имам да ви покажа. Мислех да си взема едно, но после си казах, че ще е прекалено самотно и затова реших да си взема второ. И затова си взех две. И са много сладки, много си харесвам. И да. Мисля да ги сложа някъде край библиотечката, но ще видим след малко. И последното, което си взех... Да, това е последното. Взех си тикви. Такива мънички тиквички. Имаше едни големи, които много ми харесаха, но просто бяха прекалено големи и нямаше къде да ги сложа. Затова реших да си взема малки и си взех малки. Разбира се, минах и през Хеликон. Просто нямаше как. Но първо ще ви покажа какво ми взе Алито от морето. Толкова е сладко. Бях споменала, че много харесвам свещници. И тя го е запомнила и... Секунда. И ми е взела такъв свещник. В смисъл... Колко сладко е това. Това е просто невероятно. Аз като го видях, онемях. Беше... В смисъл, толкова е красиво. И вече знам къде ще си го сложа. Ще стои там или тук до прозореца ми. И няма да го прибирам, въпреки че вече съм забравила за лятото. Ще си стои така цяла година. И да, много е сладко. Много си го харесвам. Да. И сега книгата, която исках да си поръчам на преордър, но просто не успях. Нямах тази възможност в този момент. И още от първия си ден успях да я отцапам. Но да, говоря за Yellow Face на
Рафа Кланг. Как е цялото име? Не се споменава. Добре. Но говорим за Yellowface, която доста нашумя, особено в България напоследък. Та накратко за книгата. Разказва се за главната героиня Джуниор Сонг, чиято приятелка-писателка умира и тъй като тя винаги е завиждала на нейния успех, тъй като книгите на главната ни героиня не са толкова известни, колкото на Ачина. Добре. На нейната приятелка Ачина. И така след смъртта и тя намира един недовършен ръкопис и решава да го издаде под своето име. И честно казвам, само това знам за книгата, но ми е доста интересно да разбера повече. И между другото, може да пишете долу в коментарите дали искате да направя влог, в който чета тази книга и си изказвам мнението за нея. Мисля, че ще е доста интересно. Ако ви се гледа това, пишете долу в коментарите. Това си взех. Сега мисля да си подредя украсата. Може би ще поредя пъзел, не съм сигурна, и може би ще чета, тъй като на път за вкъщи четох на Kindle и на Funny Story съм на около 50%, т.е. преполових книгата, както винаги, Емили Хенри. Но да, и сега просто ще прекарам остатъка от вечерта малко по-спокойно и ще си почивам. И да, това е.
Добре, знам, че казах, че този влог ще е еднодневен, но просто нямаше как да ми отделя малко време да поговоря за смешна история на Емили Хенри, която стана любимата ми книга от тази писателка, което е доста шокиращо, защото не мислех, че ще има нейна книга, която да замени Beach Read, но ето, че има. Както видяхте, буквално стоях до 2:30, за да я довърша и напълно се струваше. Но да кажа какво ми хареса в книгата. Първо, разбира се, ми харесаха главните герои, които според мен са просто невероятни. Разбира се, те са сложни, с проблеми, изпитват болката, изпитват щастието, изпитват всичко. И харесва ми как самата авторка пресъздава тези емоции толкова добре, че да може дори читателя да ги почувства. Емили Хенри има тази дарба и наистина и се възхищавам за това. Също много ми хареса, че авторката не набляга на фалшивите срещи, фалшивите гаджета и това главните герои да се сипят живота на бившите си, а набляга по-скоро на тяхната връзка и на тяхното приятелство, което те създават през цялата книга. Също много ми хареса това, че първо станаха приятели, опознаха се истински, помагаха си в трудните моменти. Доста си помагаха в трудните моменти, това много ми хареса. Както казах, създават приятелство и въпреки химията, която се усеща между двамата главни герои, те държат първо да затвърдят приятелството и после да мислят за след това. Това много ми хареса. Знам, че на всичко казвам, че много ми хареса, но просто всичко много ми хареса, така че... Книгата ми хареса, както разбрахте вече. Стана ми най-любимата на Емили Хенри и дадох 5 от 5 звезди. Не сме шокирани, но да. Това беше за днешното видео. Надявам се много да ви е харесало. Мисля, че това ми стана едно от любимите видеа. И да, надявам се и на вас много да ви е харесало. Ако е така, може да оставите лайк, да коментирате нещо, например какво четете или как сте, или какво правите. Не знам, каквото решите. Също така може да напишете долу, ако искате ревю. Ако искате влог, как чета Yellowface на Ребека Кланг. Според мен това видео ще е доста забавно и смятам, че и на вас ще ви хареса. Но все пак пишете долу в коментарите дали го искате и може да се абонирате. И ще се видим следващия път. Чао, чао!